Присъствието ти имаме. Присъствието ти съм свободен. Присъствието ти, Господи. Присъствието ти има сила. Присъствието ти има живот. Присъствието ти има здраве. Присъствието ти има любов. Присъствието ти има сила. Присъствието ти има живот. Присъствието ти има здраве. Слава на Бога да бъдем. Нека сега, скъпи приятели, да се помолиме с молитва. Казах, че ще се молиме с молитва за реституция, но преди да стигнем до реституцията, ми се иска да започнем да се молим за Царството на Бога. Според 1 Коринтини 4:20, и нека да призовеме прекрасното име на Исус. Имаме невероятна привилегия да имаме един велик и вечен първосвещеник, чрез който ние можем да влизаме в Божието присъствие и да просим благодат, която да ни помага своевременно. Така че никой светия, никой човек, никой служител не може да ви помогне в това нещо. Само може да ви насочи към единственият посредник. Посредник, ходатай и велик първосвещеник Исус Христос. И нашият достъп до присъствието на Бога е гарантиран благодарение на кръвта, пролята на Голготския кръст. Така че нека сега да застанеме и да се обърнеме небесни очи. Ние заставаме заедно в молитва към Тебе. Ето сега. Капара фурба барати фирме кепала фурбати. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти за Твоето прекрасно Слово. Благодарим Ти за името на Исус, което си ни подарил, чрез което имаме власт в духовния свят. Благодарим Ти, Господи, за великият първосвещеник, посредник, великият ходатай, Исус Христос, който е откъм нас, и Ти благодарим, че в Негово име можем да влизаме в присъствието на Бога. Господи Исусе, ние Те молим Ти да ходатайстваш за нас. Ти да се молиш за нас. Ходатайствай за нас. Моли се за нас, Господи Исусе, както е казано в Божието Слово. Казано е също, че и Духът ходатайства с неизговорими стенания. Святи Души, и Ти ходатайствай за нас с Твоите неизговорими стенания. Молим Те за Твоите ходатайствени молитви за нас. В името на Исус Христос. Да, благодарим Ти, Господи. И сега ние заставаме пред Тебе. И между другото, като заставаме пред Господа, ако имаме нещо, което да изповядаме като грях, нека да го изповядаме в молитва, за да не стои никакъв грях като пречка. 1 Йоан, 1 глава, 9 стих. Ако изповядваме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости всичките грехове и да ни очисти от всяка неправда.
Така че сега заставаме пред Тебе и Те молим за прощение на греховете. Прости ни, Господи. Прости ни греховете. Умий ни със святата Христова кръв, кръвта на Божието агне, така че да бъдем чисти, святи и праведни пред Тебе, благодарение на святата кръв. Никой грях не е по-силен от Твоята кръв, Господи Исусе. Благодаря Ти за тая прекрасна кръв. Кръвта, която измива всеки грях. И ние заставаме сега пред Тебе, Небесни Отче, да просим небесна благодат. Небесна благодат. Просим небесна благодат в името на Исус. Благодарим Ти. Благодарим Ти. Помажи ни с прясно мира. И сега Те моля за царството Ти. Искам, Господи, да влезнем в Твоето царство и Твоето царство да влезне в нас. Да влезнем в Твоето царство и Твоето царство да влезне и да управлява в сърцата ни. Моля се, Господи, молете се не само за себе си, но и за домашните си, кажи, за децата, за родителите, за роднините. Твоето царство да бъде в рода ми. Твоето царство да бъде в семейството ми. Твоето царство да дойде. Да дойде царството ти. И да бъде волята ти. Както на небето, така и в мен и в рода ми. Да дойде царството ти. Да бъде волята ти. Както на небето, така и в сърцата ми. Да дойде Твоето царство и да бъде Твоята воля в нашите сърца. Царувай, Господи Исусе, в сърцата ни. И Те моля Твоето царство, което е сила, нека да се проявява в нас и чрез нас. Моля Те Твоето царство, което е сила, динамис, да се проявява към нас, в нас и чрез нас. Нека Твоето царство, което е сила, да се проявява към нас, в нас и чрез нас. Нека тази сила да се прояви. Нека дарбите на Святия Дух да се проявяват. Твоето слово рема да се проявява чрез нас. Пророческо слово. Както си казал в Деяния на апостолите 2 глава 17 стих. Както си казал в последните дни, казва Господ, ще изливам от духа си на всяка твар. И синовете ви, и дъщерите ви ще пророкуват. Юношите ви ще виждат видения. Старците ви ще сънуват сънища. Така че те молим, Господи, за пророческо откровение чрез Святия Дух. Също както е писано, ще приемете сила, като дойде върху вас Святия Дух. Така че нека тази сила да действа и да бъде проявена чрез нас. И както е казано, че Святия Дух е дух на мъдрост. Святия Дух е дух на откровение. Нека божествената мъдрост и откровение да действа в нас и чрез нас. Както е казано, че любовта е излята в сърцата ни чрез дадения ни Святи Дух, нека Твоята любов, Твоят характер да бъде излят и установен в сърцата ни в името на Исус и да се движим в характера на Святия Дух. В характера на Святия Дух да се движим. В характера на Святия Дух да се движим. Шикара баба бара тухилибара. Шеби капала форба бара те. Теби капала форба. Шеби капала форба бате. Хала баба шикара баба рати фирибика.
Типика пара форма барате фирибика, шепика пара форма. Типика пара форма барате. В името на Исус искаме, Господи, Твоята сила в нашия живот и в служението. Моля Те да ни дадеш сила да вършим знамения. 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 Сила и власт за гонене на демони. Сила и власт за изцеление на болести. Сила и власт, Господи, за творчески чудеса. Така че слепите да проглеждат, глухите да прочуват, сакатите да прохождат и органи да бъдат сътворявани. В името на Исус Христос всичко е възможно за Тебе и всичко е възможно с Тебе. Творчески чудеса. И Те молим за Твоята възкресенска сила да възкресяваш дори мъртвите чрез нас. В името на Исус Христос. Възкресенската сила на Святия Дух. Динамис, чудотворната сила на Святия Дух да действа чрез нас, както е действала чрез Исус Христос, както е действала чрез апостолите, така да действа и чрез нас в мощното име на Исус Христос. Толкова много нужди има, Господи. Ние имаме нужда от Тебе, от Твоята сила, от Твоето царство, защото Божието царство не е в думи, не е в логос, но е в динамис. Божието царство е в сила. Така че те молим тази сила да действа в нас и да действа чрез нас в мощното име на Исуса Христа от Назарет. Помажи ни с прясно миро. Помажи ни с прясно миро. И научи ни как да освобождаваме тази сила в живота си и в служението си. Научи ни как да освобождаваме тази сила в живота си и в служението си. Карабаба бати фирибика, лебекаше кебара фура баба, керебебети фирибика, лебекаше кепере фире, келебебети фир, лебекабаше кепера форма. Дигнете ръце към Господа, искайте силата му. Силата да се облечем с сила отгоре, казва писанието, да се облечем с сила отгоре, обличане с сила от небето. Обличане с сила от небето. Искаме още повече, Господи. Искаме още повече. Искаме още повече. Турба башика. Кербе лефура. Лебека баши. Кепере феребека. Лебека барате. Тебека ба. Фура бабате. Тербикала. Фура бабате. Шебика. Кепере. Феребека. Ербикала баба. Шикараба. Фура бабате. Лебека баши. Кепере фур бабалате. Кербете фирибикала, ербека бала фура бабате фирибика, шибика кепере фурма, лебека ше кепере фурма, арабака бала фура бабарате фирибика. Нека да се освободи помазанието на Святия Дух. Нека да се освободи помазанието на Святия Дух. Дарбите на Духа. Помазанието на Духа да се освободи в името на Исус. Пророческо откровение да се освободи в името на Исус. Небесна мъдрост и божествен характер, Христов характер и любов да се освободи в нас и чрез нас в мощното име на Исус Христос от Назарет. Турба башика, келебебе, фирибикала, тирибикала, фура бабати фирибика, шикара бабала фура бабате, ербикала бабате, фура бабалате, шибика, кепере, фирибика, елебека барате, тирибикала баба, шикара баба, фура баба, келебебете. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти, Господи. Шебекаба, фура бабате. Кербеле фура бабате. Халелуя, шикараба. Фирибикала бабате. Тирибикала фура бабате. Тибика, фирибика. Шебека пала фурма марате. Кербеле фура бабате. Алабака, шика. Ора бабаба шикара. Тибика пала фурма марате. Тикара. Ола баба шикара банте. Тикара бабате. Халелуя. Шика. Кере. Фирбикала. Фаребе барате. Тебека пала форма марате. Алабака. Шебека фораба. Ребека бала.
Firibika, Shibika Pala Furma, Tibika Pала Фурма Марати, Тикараба, Фирбикала. Слава на Тебе, Господи! Благодарим Ти, отдаваме Ти славата и хвалата. В името на Исус. Амин. Амин. Шикараба. Фирбикала Бабати Фирибика. Шибика Пала Фурма Марати Фирибика. Шибика Пала Фурма Марати. Тибика Фирбикала Ба. Тибика Пала Фурма Марати. Тибика пара форма марати фирибика. Шимбика пара форма марати. Келева бабати фирибика. Шибика пара форма марати фирибика. Тибика пара форма марати. Шибика кипере форма. Шибика пара форма марати. Тибика фола мати. Тибика пара форма марати. Шибика пара форма марати. Шебека пала форма барати фирбика, макар форма барати фирбика. Шебека пала форма. Халеба каба фарабати. Тирбика лабаба ти фирбика. Шебека пала форма. Лебека бабалка фирбика раба. Шебека. Нека сега, понеже виждам, че има хора, които са болни, нека сега да сложим ръка на болното място в името на Исус Христос. Каквото и болно място да е. Сложи ръка на болното място и нека тази сила, божествена сила, динамис, да бъде освободена в името на Исус. Силата на Бога, динамис, да бъде освободена в името на Исус. В името на Исус, онази сила, която протече в тялото на жената и спря кръвотечението. Същата тази сила да мине и да протече през тялото ти и през тялото ми. Същата сила, динамис, да мине и да протече през моето тяло и през твоето тяло. Нека кажем заедно, да дойде царството ти, както на небето, така и в мене. Да дойде царството ти, да се прояви царството ти, както на небето, така и в мене. Да се отворят небесните прозорци и тази небесна сила да влезне в мене в името на Исус. Нека огънят на Святия Дух, огънят на Святия Дух, огънят на Святия Дух, огънят на Святия Дух, огънят на Святия Дух в нас. В името на Исус заповядваме, в името на Исус заповядваме, заповядваме на болестта, заповядваме на болестта, излез, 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 коренът на болестта, изсъхни, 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 нечистия дух, излез, вън в името на Исус, нечистия дух, вън в името на Исус, вън в името на Исус. От корен всяка болест да изсъхне, от корен всяка болест да умре. В името на Господ Исус. И нека силата на Бога динамис да тече, електрическата сила на Святия Дух да тече в телата ви и в душите ви, в мощното име на Исуса Христа от Назарет. Арбаши калаба бати фирибика. Нека твоят огън, нека твоят огън, твоят огън в нас, твоят огън в телата ни, твоят огън в семействата ни, в името на Исуса Христа. Дух на болест и немощ в тялото, вън. Кажи, дух на болест и немощ в тялото ми, вън. Всеки дух болестотворен, заповядвам вън в името на Исус. Всеки дух, който носи разрушение, заповядвам му вън от тялото ми. В името на Исус сега заповядвам на тялото, бъди изцелено, на органите бъдете изцелени, възстановени, възкресенската сила на Святия Дух в органите да бъде
в името на Исус и заповядаме на органите да функционират нормално, да бъдат изцелени и да функционират нормално в името на Исус. Жлезите да функционират нормално, органите да функционират нормално в мощното име на Исус Христос. Всеки орган, който не се движи добре, заповядваме да бъде развързан и освободен. Започни да движиш в мощното име на Исус. Започни да движиш този орган, който не можеш да движиш. Тази част на тялото, която не можеш да движиш. Ако е врата и имаш шипове на врата, раздвижи врата и смъвреме тия шипове в мощното име на Исус. Тези, които имат главоболие или им се вие свят, бъдете изцелени и тия шипове да се стопят в мощното име на Исус Христос от Назарет. Тези, които имат проблеми с ставите, раздвижи ръцете или краката. Това, което не можеш да правиш, започни да го правиш с вяра в мощното име на Исус. Бъди изцелен, стани и ходи в името на Исуса Христа. Стани и ходи в името на Исуса Христа. Също така, тези, които имат гръбначни проблеми, да бъде изцелен гръбнака и раздвижете гръбнака, раздвижете прешните, дисковете. Силата на Бога влиза в вашия гръбначен стълб и ви изцелява в мощното име на Исуса Христа. Раздвижете гръбнака и направете това, което не можете да правите. Благодаря ти, Исусе Господи. Заповядваме на очите да бъдат изцелени в името на Исус от всяка болест и немощ. Всяка болест и немощ вън от очите. Късогледство, далекогледство, астигматизъм, далтонизъм, каквато и болест да е вън в името на Исус. Глаукома, вън, слепота, вън от очите в името на Исус. Приемете изцеление на очите. Ушите да бъдат изцелени, глухота да напусне, шум в ушите да напусне, възпаление, инфекции в ушите, вън в името на Исус. Всякакви възпаления на очите, смъмреме, инфекции, възпаления на очите, смъмреме в името на Исус Христос, вън, заповядаме очите да бъдат напълно възстановени и освободени. Синозит, вън в името на Исус, заповядваме на гноита да бъде изхвърлена и възпалението на синусите да бъде изцелено. Всяко възпаление и болести на зъбите, смъмреме, болести, възпаление на зъбите и венците, смъмреме в мощното име на Исус да бъдат изцелени. Носа да бъде отпушен. Щитовидната жлеза е благославяме и заповядаме да функционира нормално в името на Исус. Хипофизата да функционира нормално в името на Исус. Изцеление и живот на сърцето. Дух на немощ, болест и смърт вън от сърцето. Изговаряме живот върху сърцето. Живот и прилагаме кръвта на Исус. Всяка болест на белите дробове, възпаление на белите дробове, астма, алергии, смъмреме алергии, заповядваме вън в името на Исус. Астматични болести, алергии, вън, бронхит, вън в името на Исус Христос, пневмония, вън. Вън болести на вътрешните органи да бъдат изхвърлени в името на Исус. Заповядаме да се махнат болести на стомаха, болести на жлъчката. Смъмреме всяка болест и немощ в жлъчката и възпаление. И ако има камъни в жлъчката, ние заповядаме на тия камъни да се стрият на прах и да бъдат изхвърлени от организма. Заповядваме в името на Исус камъните вън от жлъчката. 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 В името на Исус. Камъните вън от жлъчката. Също така. Камъни вън. Вън от бъбреците. Камъни в бъбреците. Вън. Вън от тия бъбреци. Възпаление и инфекция в бъбреците да напусне. Всяка киста да бъде проклета. Кисти, миоми,
тумори да бъдат проклети в името на Исус Христос и да се стопят от корен. Така, благодарим Ти, Господи. Дебелото черво да бъде възстановено и изцелено. Всяка болест и немощ на дебелото черво да се премахне. Господи, в името на Исус, изцели и изчисти дебелото черво. Тези, които имат хемороиди, смъмреме хемороидите в името на Исус. Всяко възпаление на дебелото черво, смъмреме възпаление и инфекция и заповядаме да напусне в името на Исус Христос от Назарет. В името на Исус, всяка болест и немощ на ставите, стави, които са били изкълчени, стави, които са били навехнати, изкълчени, счупени, в името на Исус изговаряме творческо чудо на възстановяване. Господи, Ти си Господ, който имаш стави в резерва, подмени ни ставите. Подмени ни ставите и ни възстанови. Възстанови ръце, възстанови крака, възстанови пръсти в мощното име на Исуса Христа. Ти подновяваш младостта ни като на орел. Благодарим Ти, Господи, в името на Исус. Благодарим Ти в името на Исус Христос от Назарет. Така, в мощното име на Исус, всички жлези с вътрешна секреция да бъдат изцелени и възстановени. Ако някоя жлеза не функционира или липсва, ние извикваме в съществуване в името на Исус Христос. Ако някои са били оперирани и ви липсва някоя жлеза с вътрешна секреция, сега извикваме в съществуване жлези с вътрешна секреция в името на Исус да бъдат възстановени, да бъдат възкресени, хормоналната система да работи добре в мощното име на Исус. Кръвната картина да бъде перфектна, изцелена, високо кръвно смъмреме, немощ, анемия смъмреме в кръвта, висок холестерол смъмреме, висока захар, диабет смъмреме в името на Исус. Шепека палафурба барате, шепека палафурба. Слава на Бога, Русица, радвам се. Русица пише за първи път от повече от месец, сега успях без болка да извия ръката си назад. Заповядам на ръката ти да бъде изцелена в мощното име на Исус. Съгласявам се с тебе и заповядвам в съгласие с тебе ръката ти да бъде изцелена, ставата да бъде изцелена, костта да бъде възстановена, хрущяла да бъде възстановен, връзките да бъдат възстановени в мощното име на Исус Христос от Назарет. Благодаря ти, Господи, за това, което правиш. Отдавам ти слава и хвала. Арба каши кара баба, заповядвам на очите да прогледат, очите да прогледат, очите да прогледат, очите да прогледат. Някой получава изцеление на сърцето в момента. Благодарим ти, Господи Исус, приеми изцеление на сърцето в мощното име на Исуса Христа от Назарет. Кар баба ба тифири бикала, смъмреме всяка екзема. В името на Исус смъмреме всяка екзема. Кожни болести смъмреме в името на Исуса Христа. Кожни болести и екземи смъмреме в името на Исус. Шипове. Шипове от корен да се стопят. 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 Също така, там където има артроза, изтъркване на ставите, Господи, искаме възстановяване на ставата. Възстановяване на течността в ставата, възстановяване на течността в ставата, възстановяване на хрущяла в мощното име на Исус. Слава на Бога! До днес си се обличал с чужда помощ, сега вече ти заповядваме ти да се обличаш без чужда помощ. Да, заради счупването, да. Слава на Бога! Господи, пълно възстановяване, пълно възстановяване, пълно възстановяване. Огъня на Светия Дух, шикара баба бати фирибика, шикала баба фура баба ти фирибикала, тирибикара, фирибикара, шибика баба бати фири, кала баба шикара бала фура бати. Мощното име на Исус Христос, огънят на Светия Дух върху нас, да ни облееш с огъня на Светия Дух. Облей ни с огъня на Светия Дух. Облей ни с огъня на Светия Дух. Младостта ни да се поднови като на орел. В името на Исус, младостта ти да се поднови като на орел. В името на Исус, младостта ти да се поднови като на орел. Младостта да се поднови като на орел. Заповядваме възстановяване на органите.
Възкресенската сила на Святия Дух върху органите. Възкресенската сила на Святия Дух върху кръвта. Възкресенската сила на Святия Дух в кръвта. Възкресенската сила на Святия Дух в органите. В името на Исус. Сила. Всеки дух на немощ в тялото. Дух на анемия. Немощ. Разрушение. Вън. Дух на смърт. Вън в името на Исус. Всеки дух, който е дошъл да убива кръвта. Всеки дух, който е дошъл да убива органите на тялото. Вън в името на Исуса Христа. Изговаряме Христовия живот. Изговаряме Христовия живот. Помазанието на Святия Дух разрушава хомотите на болестите. Помазанието на Святия Дух разрушава хомотите на болестите. Приемаме изцеление в името на Исус. Приемаме изцеление. Турабабаши карабабати. Терибика рибикала. Урабабабати фир. Керебебети. Урабакала. Всеки израстък, който не е от Бога, да се стопи от корен. Арбакала бабати фирибика. Шикарабала фурма марате. Наследствено, както се казва, poor sight. Значи, наследствени болести на зрението, наследствено проклятие в зрението да бъде разрушено, наследствено проклятие по майчина линия на болест, наследствено проклятие по бащина линия на болест да бъде разрушено, наследствено проклятие на болести да бъде разрушено. Болести на очите, късогледство да бъде разрушено. Заповядваме на очните ябълки да приемат точната форма, така че да изчезне това късогледство. Дух на късогледство излез. Ето сега сестрата казва, навек на десен крак в стъпалото. Огъня на Светия Дух минава сега през стъпалото ти. Започни да го движиш това стъпало. Започни да го движиш. В името на Исус. Огъня на Святия Дух минава през тялото, през костите. Всяка болест и немощ в тялото да бъде отмахната. Аз съм Господ, който те изцелявам, казва Господ. Аз съм Господ, който те изцелявам. Аз съм Господ, който те изцелявам. Аз съм Господ, който те изцелявам. Това казва Исус. Аз съм Господ, който те изцелявам. Аз съм Господ, който те изцелявам. Аз съм Господ, който те изцелявам. Така че Господ е този, който те изцелява. В името на Исус, нека тая сила на Господа да протече през тялото. Да протече като през проводник силата на Бога. Всяка бактерия, която не е от Бога, да умре. Всеки вирус, който не е от Бога, да умре в името на Исус. Шикараба, келебебе, шипекаба, фаламака, шикараба, фермекаба, лебекаба, шикабаба, теперефе, керебебе, келебебе, шикараба, фалабаба, керебебе, керебебе, шикарам. Господи, за Тебе няма невъзможно. Всички болести можеш да изцеляваш. Всяка болест и всяка немощ, така че ние се отричаме от болестите. Ние се отричаме от наследствено проклятие. От проклятие на болест. Моисей почина на 120 години и нито силата му отслабна, нито очите му отслабнаха. Така че искаме в името на Исус тази сила, която Моисей имаше до 120-та си година, да имаме и ние. Свръхестествена Божия сила в телата ни. Свръхестествена Божия сила в телата ни да възкресява вътрешните ни органи, да възкресява костите ни, да възкресява ставите ни, да възкресява кръвта ни, черния дроб да бъде изцелен и възстановен. Всяко замърсяване на черния дроб да бъде очистено в името на Исус. Черния дроб да бъде възстановен и изцелен чрез кръвта на Исуса. Черния дроб. Всяка нечистота да бъде отместена. Господи, Ти направи плътта на Йов като плътта на малко дете. Искаме, Господи, Ти чрез кръвта на Исуса да възстановяваш плътта ни,
да възстановяваш телата ни, като на малко дете, като на малко дете, възстановяване, възстановяване, изговаряме, нека живота, възкресенския живот на Исуса Христа в нашите тела, възкресенския живот на Исуса Христа в нашите вени, в нашата кръв, възкресенския живот на Исуса Христа в сърцата ни, заповядваме на сърцето да функционира нормално, кръвното налягане да е нормално и заповядваме също ритъма, пулса да бъде нормален в името на Господ Исус Христос. Възстановяване на стави, възстановяване на кости, възстановяване на мускули. Смъмреме всеки дух, който работи в имунната система, вън от имунната система, здрава, силна имунна система. И всеки дух, който пречи на метаболизма. Искаме нормализиране на метаболизма. Нормализиране. Там, където има забавяне на метаболизма, да има нормализиране. В името на Исус заповядваме на метаболизма. Нормализирай се. Нормализирай се в името на Исус. Там, където има забавяне на метаболизма, заповядваме метаболизма да се ускори в името на Исус.